Здравейте, в това видео ще ви покажем как се сменя горивния филтър на различни модели Toyota, които използват дизеловия двигател 2 литра D4D. Този двигател се използва в много различни модели Toyota, като Toyota Corolla, Toyota Avensis, Toyota Auris, Toyota RAV4 и много други. Процедурата е почти същата за всички модели Toyota с този двигател. Горивният филтър се намира в обсега на двигателя, зад двигателя, намира се точно ето там. За да стигнем до него, първо трябва да махнем кутията на въздушния филтър, както и този въздуховод. Ако видеото ви харесва, може да коментирате и да харесате видеото и да се абонирате за канала. След като махнахме кутията на въздушния филтър, вече имаме достъп до горивния филтър. Това е горивния филтър. Преди да махнем горивния филтър, първо трябва да откачим тези две електрически букси, както и двата мъркуча за горивото, които са тези двата. Също така корпуса на горивния филтър се държи от два болта, единият тук, единият отзад, тях трябва да махнем. Първо ще започнем с откачането на двете букси. За да махнете буксите, има да се натиска на едно място и буксата се дърпа. С отвърката може би ще се откачи по-лесно, като се натисне с отвърка. Следващото нещо, което ще откачим, са двата мъркуча за горивото. Те се държат от скобички, които ще натиснем с ръка и ще ги свалим надолу и ще изкараме мъркуча от самата тръбичка. По същия начин е и другата. Другата е на малко по-неудобно място и може би ще трябва да използвам отвърка, просто за да избутам надолу тръбичката. Двата мъркуча са махнати. Следващото нещо, което трябва да махна, е двата болта, които държат корпуса на горивния филтър. След като двата болта са махнати, вече виждаме, че горивният филтър е свободен и можем да го изкараме. И следващото нещо, което ще направим, е да сменим горивния филтър. Преди да махнем горивния филтър, първо ще махнем сензора на горивния филтър. Той трябва да се развие в посока обратна на часовниковата стрелка. Ако не може на ръка, ще ползвам клещи. С клещите само ще го развия леко, колко да мога да го развия на ръка. Това са ми клещите, които ще ползвам. След като махна сензора, горивният филтър е пълен с дизел. Ще сипя всичкия дизел в тази туба. Следващото нещо, което ще направя, е да махна горивния филтър. Ще го сложа на менгемето, за да се държи на менгемето и ще ползвам отново тези клещи, за да развъртя горивния филтър. Пак трябва да го развъртим в посока обратна на часовниковата стрелка. Пак ще си ползвам тези клещи и може да е трудно в началото, но ще тръгне по някъде.
Тук виждате при мен започна да се завърта. Трябва още малко да го завъртим с клещите и после ще го развием нацяло на ръка. И така горивният филтър е махнат. Сега ще сложим новия горивен филтър. Това е номера на новия горивен филтър, който ще слагам. Преди да сложим новия горивен филтър на корпуса, на горивния филтър има опръстен, който ще го намажем с малко дизел. И сега ще го сложим и ще го натегнем на ръка. Няма да използваме клещи, колкото може на ръка ще го стегнем максимално, колкото се може и това е. След като горивният филтър е стегнат, сега ще сложим ще махнем опръстена от сензора и ще го сменим с нов и ще го сложим сензора на горивния филтър и отново ще го стегнем само на ръка. И така, горивният филтър е сменен. Сега ще отидем да сложим целия корпус обратно на колата и първо ще затегнем двата болта. Ще ги сложим двата болта, ще ги затегнем, после ще вържем двата електрически букси и последно ще сложим двата маркуча на горивото. Сега ще сложим двата маркуча на горивото и ще им сложим скобичките, които ги държат. След като сложим двата маркуча на горивото, вече единственото нещо, което остана е да обезопасим горивната система. Тази кола няма електрическа помпа в резервоара, има ръчна помпа, която се намира отгоре на корпуса. Точно е това, този черен бутон. Това е механична помпа. Трябва да натискаме тази помпа, докато усетим, че вече няма въздух в системата и започне този бутон да се натиска много трудно. Бутона започне да се натиска много трудно, това означава, че горивната система е обеззадушена и можем да отидем в колата и да запалим колата. Обикновено отнема около минута, минута и половина до 2 да натискаш този бутон, докато усетиш, че горивната система е
След като вече сме обеззадушили горивната система, можем да се качим в колата и да я запалим. След като запалим колата, може да натиснем гъста да поддържаме 2-3 хиляди оборота за 10 на секунди и тогава вече може да изгасим колата и сме готови. Надявам се видеото да ви е помогнало. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала. Благодаря ви.